Този поздрав е специално направен от Бистра за нейният прекрасен съпруг Давид по повод за рождения му ден. За най-добрия от Луковит търговеца. Валигар ми на Давид патрона, всичко му върви. Авела Каягили за най-големия, за Давид търговеца. Хайде, брат ми Давид, Павардан и Германия, Ебен Веса и Хикс Петица са Яша. Давид патрона от Луковит. О, Давид търговеца си боса на Германия. Всяка